225 българи от цяла Америка в трескава подготовка за участието си на Световният културен фестивал в столицата Вашингтон на 30 септември. При мен е Ирина Гочева, един от хореографите на този голям спектакъл. Кажи ни повече, кой още участва, заедно с кого правите цялата тази хореография? Това е наистина един огромен проект. Аз просто нямам думи, с които да обясня всъщност колко е приятно и колко е отговорно едновременно, но ще участват ансамбъл Хоро, ансамбъл Лудо Младо, ансамбъл Жарава, ансамбъл Верея, ще има колеги от Българе, Калифорния, от Вирджиния, и много, много други доброволци, хора, танцуващи тук в Америка. Танцори от 6 щата, гайдари, кукери, както и доброволци са ангажирани в представенето на страната ни на международния фестивал, известен с това, че събира хиляди присъстващи и празнува разнообразието на културите. Заради мащаба на събитието, на участниците им се налага да репетират по места в Бостън, Чикаго и Вашингтон, както и на Западния бряг. Заедно с кого правите хореографията и колко минути е тя, и цяло българското представяне на сцена, кой още може да видим на сцената? Ами ще започна и с Деси Добрева, всички я познаваме. Тя ще внесе, ми се струва, голям цвят в цялата тази композиция. Искам да подчертая, че музиката е подготвена и композирана от известния на всички ни господин Георги Андреев. Хванахме се колеги. Това е Пепи Петров, ръководител на Лудо Младо Бостън, и Мариета Мирчева, Деси Йорданов, която е ръководителка на Жарава, Вашингтон. Повече от 450 000 души са се регистрирали като присъстващи, а участниците са над 17 000. Това е първото идване на фестивала в САЩ и първото групово участие на българи от цяла Америка. Искам да кажа, че за мен е голяма радост факта, че успяхме това, което ще се представи на 30 септември, да го направим само с българи от Съединените щати. И винаги в такива моменти ще покажем колко е силен българският дух. И тази прословута духовност и вътрешност, която носи българина, ние винаги я предаваме чрез нашите танци и хванати за ръце на 30 ще раздрусваме Вашингтон. Много ти благодаря. Очакваме с нетърпение да видим това заедно, едино участие, първо по рода си на българите, отново на 30 септември. Повече информация в статията и линка под това видео.